Го викам си, няма да снимам такова Белгия. Но то голяма брада. Аз само минавам преди малко през тази църква, минавах, дето направо паднах. Викам, какво да снимам толкова в Испания. Ама няма нищо общо. Пълно с колела. Ще ви превея, Мухлио. Къде караш тук? Не виж, че не може. Гледай. Не мога да си го обясня ти как е възможно с тия колела. Пълно с чернилки. Ето си ми го показва Ивайло. Ама то за Мадрид не става, той ще му се запаля главата, ако е на Мадрид. Църквата така къде отзаре. Това явно някакви бронзови сгради, ама тук на тая тя сте виждам от слънце. Аха. Скинци как се го да хакали огаза. О, то се е бокса на босовете. Съзри. Ето е църквата. Я знам какво е. Прилича на църква. Виж, къде е дошъл. Къде отиваше? Гледай. Много ги хамал. Виж откъде минават. Деца хората, ама карат газчи и мотори минават тук. Ще и бързат. Малко да ме видите в Белгия. Отивам сега до един супермаркет. Да ти бай тук с Белгия, кой идат хората, има само пици и сладки, има някакви работи. Аз не знам къде да ходя. То скоро носи... не виждай, че пица носи. Отивам до един супермаркет, да се нахапя като хората, не знам, повече ми е интересно да седя на някоя пейка. Не, че нямам пари. Тук трябва да. Къде ще ходя да се забутам, деца? Такива трябва да търся. Por Хараштрат трябва да ми прекара GPS-а да минавам. Той е на Бад Вили. Само че Фили. Такъв е белгиеца. Гледайте улици. Точно. Мароканец, къде е? На време тук мина. Белгия, Гиби. Много странни места ми прави впечатление в момента. Рестораните всичките тъмни отвътре. Нищо не се вижда. Моето място било напред на 50 метра вляво. Ето. Аз там си знам. Нека съм прост. Като тя една пейка е там до реката. Какви странни... Какви странни супермаркети. Където хода на супермаркет хода. Не заминах, защото не ми хареса. Където това торбичка имам. Торбичка и чанти, моля. Комят съм си намерил. Там отзад. Явно. Сиктере. Там да бях не става. Търси друго не. Ето каква поста. Стритболка да върна едно време. Къде сте голямата работа, да видим дали може да направите като мене. Гледайте къде се намирам, там някакви ресторанти има отпред. Кой гледа, ще не ме интересува. Работата да не ви интересува и да си правите кефа. Кой кот ме е кеф? Имам си аверчи по ядене. Идва тук да на пейката, викам да направя място, а той вика, не, аз тук на мотора. Състинката е много яко. Хубаво се наядах. Ще го стигам много макет. Някакъв ескалатор, то не се лечи супер висок. И стар. Гледайте. Как се чува само? Мале, се прибия надолу да падна. Този тунел че минавам под една ръка в момента, дето е до Ивайло Минев. Да не взема да кажа пръчката. Как минават колела тук? Не го чисте набира. Такова нещо не сте виждали. Това е специално за колела. Сега като минаваха тук трябва да намаляват. А пак в момента се едно се движа по някаква пътека. Само вървя и нищо не се променя. Това тунел докъде е? Даже има едно ехо като...
Аре, идват. Ето защо колелата идвали на вълни. Тия асансьори са за колела и много... Ето там е. И вече сме на холандска земя. Правим вече междустранен тигел. Такъв не сме въртели, да знаеш. Международен тигел. Опа, Амстердам, добре. А пак такъв трафик не съм виждал никога, ама никога. А пак толкова много камиони, хетте никога не съм виждал. Във всяки посоки и навсякъде. Гледай това. Как е възможно? Първата поста, тук сме на един паркинг на бензиностанцията. Опа, на сянка. Бързо. Така като космически кораб изглежда. Личи се, че сме в Холандия. 120. Как я излагахме деца мина. Десятка намери. Тази на земята е там и аз бъркам само в джоба. Вземам от портмонет 50 кинта и прави тъй. Ой, такова още отзад тя да не вижда. Аз си тръгам с още 50 кинта му давам. Все едно. Видите, като стъпвам на холандска земя, даже и амстердамска. Ще фащам един автобус. Не бях съм виждал. Паркинг за колелета. Лодка с потвърждение за крепостни права. Бе, сега може да минаваме. Дали е магистрала? О, гарата. Много ще... Хубава пейка сме намерили, ама. Там пише мадам. Нещо. Да не е тази улицата, къде с червените фенери, тук където са мадамите, не е? Не ме питайте, аз не знам каква е. О, котио. Насякъде. Леле. Ей, каналите. Ама тук хищ да не пада в ръката. Как виждам, а толкова много не. Opel, Fiat, Opel, Topolino. Точно. Трябва да пробваме тия картофи. С пармезан. Ето сграда. Аз седне малко.
видов. Това с какво ще прави? Какво е ръчна? Това е да се разминат. Айде да видите новата поста. Холандски влак, не трамвай. Той Бавария бира май. Жозе от Мадрид. Бруно. Те сега минаваме и аз го гледам и той ме гледа и викам и той и сега се поздравяваме. От тук идвам спокойно, ходил съм в туалетната само. Няколко етажа. Как ще направи такива стъве за надрани, бе? Всичките са сини гуми. Гледам един с сини гуми отпред, обаче, и му викам, абе, Тос, ще кажеш, съм го виждал пак те всичките. Бум! Що е тук? Ето, 2 евро напред. И сега отиваме 20 евро назад. Какво означава, бе? Не разбирам аз тук. Пише нещо. Някакъв шоколад 12,60. Ама колко да правим? Всичко тук изглежда много добре. Я? It's a mess. Излизаме от музея на проституцията в Амстердам. Нито свирки не правиха, нито нищо. Къде се вижда? Ето коца. Ето къде влиза. Дойдохме в Китай. No drink? No drink for now. It's good to take a beer. Not good for it. Nothing else. Хубаво било да са
Пи докато седи. Хем китаец ми го казва. Абе, чичо. На стар кръстечар. Такива чини вече даже не съм си представил. Айде, да ти е сладко. Так, какво ще ядахме? Едно е такова цялото. 45 евро. Свинско някакво. Не съм го видял. Такива не искам. Вътре бяхме до сега, а тук отвънка, като излизаме, Китай, бе. Видео. Бяхме. Китай. Така. Насакъде. И вие не знаете какво се продава. Пълно китайци, трябва то с не. Такива туалетни няма. Ай, пика. Ето е там долу. Сега, това що мога да гледам, всеки мога да гледа. Ево там се влиза страни. Мене малко страни да не виждат. 9 път минавам от тук. Този вече здрасти ми каза предния път. Ето, ако не видите, няма да повярвате, караме с 100. Всички карат с една и съща скорост, от кога караме всичките един до друг. Колкото стоя, толкова са много хубава баница и много хубаво снядах. Брюксел, Гиби. Бъдахме на Чевел, да. Документал. Белгийски паркинг. Такива ниски паркинги няма никъде. Май. Тук ще кажеш, че влизаш под някой сграда, пак той е публичен парк под една църква. Дето има 4 места. Какво става тук, бе? Видео. Добре. Айде от друга страна. Аз даже мога да правя снимка и така, но... По-нагоре дай камерата, да фанеш покрива. Айде. Приготвил съм си 50 цента, защото тоалетната в Брюксел в Бургер Кинг била платена. Където не сте? Сектор наистина пише 50 цента. Я? Ето. Аре, аз до кога ще се катеря, бе? Какво ще това? Харесат? То скенев аз. Ще се нагензам докато се кача догоре, бе. Ето и до тук стигнахме. Някакъв пощот. Като за мене. 1697. Хубаво. България. Здрасте.
Аз не знам до всяко се остава. Голяма работа. Какви детайли имат и на 300 години. Какво се пипало за късмет? Или за желание? Той няма да е вярно, бе. Аз, ако си пожелая да ми стане до коляното, ще стане. Или да пробвам. Бяхме в централната атракция на Брюксел, едно момченце е пикай. Така. И сега може да видите колко хора снимат тук, дето момченцето пикае. То е. Това е площада на пиклето, се казва. Не да знаме, може да е много известно. Тук е тест пак направим по шиголата, ако живеят тук, защото хора винаги имат тук него. От 2 евро черещи, ама 100 грама. И хубаво сега разбрали каква е работа? На мен може да ми казваш Чичо Иван, обаче аз не съм ти Чичо. Чичо означава uncle. И в България може да кажеш Чичо на някой, който не ти е Чичо. Как става той, не знам. Не, тя може да каже моята брат. Аз не съм брат на баща ти. Значи не съм ти истински Чичо, а може да ме каже Чичо Иван. Така е, не знам защо е така. Сега е момента, бе. Давай. Аре, бе. Отваряш ли? Сигурен ли, че искаш да ходим по тази улица с тия знамена? Да минем по някакво друго нещо, да. Не отваряш, чули? Аре! Не отваряй! Гъда ли? Сега една магария сме измислили с Никол. Не, само баща ти е добре. Или майката, аре хубаво майката. Ти ще виж сега трябва да слушате, иначе не става. Ай. Да си затвориш очите, ама наистина. Ама наистина да не гледаш. Не го пипай. Абе, ти му пипна мустака и той се усети, бе. Не става. Народно събрание, това е... Конле. Ja, ciao.